И здравейте хора, и добре дошли в едно ново видео. В днескашното видео ще сравним DirectX 12 графики в Fortnite и Ultra Low Potato графики. Ако искате още Fortnite видеа, дайте лайк и се абонирайте за канала, а сега нека да започваме. Обаче ще взема 20 SMG. Бат! Сега какво правим? О, what? Аха. Айде лека! Ето го, виждам му помпата, той не знае. 26. Абе, брат. Другия има спас. Аре, умри, бе! Ти лъкера, сега пушкам другия. Бати, той не може да играе даже. С минигън не може да ме убие. Това е бот. Олат има нещо. Сега тук ще блокирам. Другия си мисли, че той още е там. Не знае, че съм го убил. Той човека, дето имаше спас, си краде лут. Аре, умри. Добре. То повече няма да ни е в играта. 60. Бате! Аре, то да ме оставя да се хилна поне. Окей. Мисъл. Добре. Аре, чао. О, този ме пушна. Как ме кракна, бе? В играта сме, мисля да каса ето тук, на ето тези къщички. За да ги бием и трябва да са добри оръжия. Така че ще си намеря някакви оръжия и директно почвам да ръшкам всеки. Найс, пушкам. Дето. Окей. Найс! 13. Крак. Аре, бе, брат, не мога да го хитна. То се на едно. Найс. Мале! Мале, как ме изплаши той. Ей, тук на един. Мале, този щеш да ме убие. От 32. Окей. Това беше също easy kill. Аха. 40. Аре, ладе. Дето. Той искаше да се тимваме. То се отправи. Какво си мислиш, че правиш, бе? Какво си мисля, че прави? Аре, бе, брат. Крак. Какво има тоя, бе? Мисля да се махам от тук. Обаче нямам трапове. Така че мисля да отида за и то спай дроп. Тук чух някой.
29 лот. Абе, какво правят тия, бе? 29. Абе, защо на мене само, бе? Добре, защо само на мене? Брат. Аха. На всичкото отгоре бяга. Виж го. Аре, умри. Щом толкова знае. Брат, другия пичага с RPG-то. Мале колко са досадни. Брат, колко е досаден тоя?